От начало. Динко от Калуяно Душо, ако искаш кажеш си ти, бе. Да, бе, Тоше, имам ти доверие. Как че съм? Добре. Не. Не, бе, моля ти се, Точно бе. има доверие. Как се? Стига. Аре, Аре, ще паркаш. мангал, завикаш, ако видиш Зор. Добре. Ще пара да си качи, бе. Как Давай, се и давай, ти, бе, давай. бабе? Как се и ти? Давай. Фани са. Ето, връзване на колата. Аз съм ти. Газ! Газ! Няма страшно, бе! Къде се лъзга? Кажи къде се лъзга? краката ми. Дали някъде, кажи. Нататък. Шпаркачи се му покажеш как става.